Здравейте, хора! Аз съм Хеван. Тук при мен е Слагар. Здравейте и Чакай, това ще е третия епизод за днес. от нашето оцеляване. За днес. Да. Влезни от другата Майнкрафт. А? Не. Окей. Чакайте, защото... влязох в сървър, извинете. И ето Слагар. Тук съм. Чакай да си направя неща. Да намерим вълна за... Имаш ли... Чакай нещо. Имаш ли въглища? Трябва да има. В тебе? В мен има 20. Дай. Къде си? Тук съм. В къщата съм. Чакай, ще дойда да ми ги дадеш. Фърли ги от тук. През терасата. What the fuck, да пошива. Нямам да. Подай. Топката подай. Над нас има мина, видай. Издай. Ще ходя да я разгледам. Разгледай. Защото ни дават още малко еран за броните. Окей. Аз направих тук. Паднах. Тази дупка ще я закрия. В нея нищо няма, но за другия епизод трябва да открием. Или направи някакво стълбище. Не знам. Кое ми трябваше? Тази мина, пуста мина да го наречем. Нищо и няма, освен. Искаш да си... Аз си направих материали, камен. Камън. И ще става... Честно направи. Да. И чакай... Да. И... Се взема това. Аз ще отива... Цялата... Изкопа ли цялата мина? Да. Цялата? Цялата. Ще погледна. Имаше ли точно в тебе? Точно. Да. Имам си. И аз ще отида някъде да покопая. Аз ще разширя малко къщата. Разширявай. Аз ще търся мина и ще покопая. И ето и ще ми трябва още една вълна, защото за леглото, за второто легло. Аз имам 2 вълни. Аз една. И да ще направим. Но ще я донеса след малко, тъй като найдех мина. Търся, де. Търся. Но за скоро няма да намеря. Най-добре да дойда в къщата. Затваря вратата му. От. Тук. Бърках. Какво? Вместо Окей. кабелстона сложих айрон. What the fuck, човек? Какво си направил тук, бе? Къде? Виж тук. Ми разширих. Тук. Въртите? Да. Ми премести ги. Чакай. Защото Бъде, че да става направя ново легло. Къде, че става вечер? Имаме нужните ресурси. От. Аз ще се будем. Лагно. И това ще е за разширяването. И чакай сега да наместим някои работи. Брадва имаш. Лягай, имам брадва. Ми идя да преместим и... Това ще. За клипа? Не, ще легнем. Там да преместим всичко. Клика имаш ли? Имам. Що там го преместим? Там. Там трябва да е. И в другия... Сложим въглища. Хайде малко ресурси да насъбрем. Има тук 9. Какво да съберем? Ресурси. На какви?
Ресурси. Чекай. Дай го, ще го сложим ето там. Дай. Къде? Ела. Тук. Виж, така ще е по-добре. Да, Тук. не. Не, окей. Виж, ето ще е така. И когато натиснеш и се отваря. Гледай се. Виж, Кое на като не? когато спиш и като натиснах. Аре, Къде ще? айрана готов ли бе? Ми сложи да се изпече последно. Първо да направим инструменти, после ще направим броните. Искаш? Чакай малко да ни свършат. Кое? Инструментите. От? Без да искам. Айде. Ето. Малко да покупаем. Имаш ли въгли? Имам. Въглища. Искаш кажеш факти? Да. Имам. Само ми трябва една кирка. Аз ще отида да направя. Седи, Да направя. Аз ще направя тук надолу Аз един. тъкмо съм в къщата, ще направя 2 айрон кирки. За после. И ще взема дървото, не цялото, и въглищата, защото Шпим се. ако... Чакай, аз ще правя айрон, стой там. Правя айрон кирки. Айрон бирки. Не знам как. Железни. Между другото, тук у нас имам такава малка. Колкото телефона. Ой. Кирка. Такава железна. Да. И отново сме тук след кратка пауза. Хвърли. Чакай сега. Така. Аз с камена кирката Ма ти копаеш по 2, по 3 блока. 3 блока копай. И намерих въглища. Ще ги обера всички, защото нямам в нея доста. И за факли. Щупи ми се кирката. Намерям. И доста айрон има. Хайде. Бърках е. Cool. Да. Един го нарича такова дълги въглища. Пробуй. И откъде бях? Тук. Чакай, ще оставя няколко блока. И така. И... Сега. Дали сме стигнали нужното него? Да покупаем и почваме сега така. Така виж като мене почва. Чакай, къде си? Надолу. Дай покупай като мене и почвай като мен. Надолу още далече ще надолу. Не, нямам доста да. Виж като мене. Напред съм. Като не свърши, ти имаш ли други резерви? Не, но имам... Крафтинг тейбъл. Да. Дърво? Взех. Съм доста напред. Аз трябва да слагам кърчове. Не трябва. Ще се опитам. Машините. Имам. 27. Машините. Имам, да. Навършен ще го отдам. Че ще скажа. И ще се опитаме с него да качваме възможно най-много клипове на ден. Ще се опитваме да качваме средно най-много. И ще покупаем. В другия епизод вече ще правим къща, тъй като ще си наберем ресурс. За края на клипа ще си направим Iron Bronze.
ли? На материал имаме ли? А? Имаме ли много? Да. Имаме доста. Аз имам 32. Кое е 30? Я. И ще потърсим. И този епизод няма да е нещо, кой знае какво ще правим. На мен вече ще ми свърши Iron Кирка. На мен. Моята на червено. Кай. Моята на червено. Айде. Сега още чакам да се щупи. Кой? Щупи се. Чакай. Да го знам. Чакай, аз ще направя. О, трябва ти камен. Няма Защото нещо. нямам майрен. Направи две. Взе. Една кирка. Тя взе. Двете кирки. Окей. Чакай. Чакай, че обърка. Дай докато. Окей. Ой, моята за мен кирка, бе. Добре. Не направи ли по две? А? Не направи ли по две? После. Крафтинг зебър. Крафтинг зебър. Ей, се сайгаме още. Да. Тя още малко. На кое ли ниво сме сега? Мина. Е. Да, сбирай. Мръдни се, бе. Дай аз да сбирам айрон, тъй като аз нямам. Айрон. Нали всичко е общо? Да, забравя. Тук свършва. Значи, поне още на няколко нива да слезем. Ако искаш. Не, тук. Мина. По-надолу. Кое ниво си? Аз съм трето. Аз съм пето. Това ще стане. Долу няма. Що? Давай напред. Ако искаш малко надолу да слезнем. Не На по-долу знам, ниво. не знам. Към диамантите. Няма да лошо. Чакай. Не избирай тук, бе. Кое? Въглища. Бей. Да се избера ниво. Аз ще слеза малко надолу. Слиза, ще стигна и почва на другата страна. Ще слеза по твоя път. Тя на бобин. Да. Айде на мен. Аз имам доста въглища. И ми се щупи айрон кирката. И почваме с колки. Обърках се. Колки. Вот. Нямаш. Прави ли се такава кирка от... Не ми е много ясно от... Беше от... Почвай с мен, емералдите. Няма кирка. Ли. Емералд. Трябва вече да направят. Къде отиде? Ела, бе, виж. Да, стезни на по-долу върват. Не слизам, бе, човек. На към мен? Ми... Къде си отишъл на там? Не слизам. Точно към теб. Къде ти имате? Те си преминали. Ела. Ела, бе! Аз копая. Копая. Надолу или? Копая. Още ли надолу? Чеш, нищо не мога видя. Не, ела, бе! Тук ще го направим, ако искаш, единично да не правим или такива. Какво ще кажеш? Зомбите да пуснат, не са пуснат зомбите. Махни ги. Що? Махни ги, нямаме храна, ще умрем. Аз имам 3. Аз нямам. Що не си взел? Нямам. Махни. Що не си взел? Еми... А къде? Чакай. Стига толкова, ако искаш. Не, Много се не си.